Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Вижте какво засне нашият екип. Здравейте, казвам се Теодора Иванова и съм председател на читалище Искра 1860 в град Казанлък. В момента се намираме в една от репетиционните зали в сградата на читалище Искра и по-точно в залата, където репетира театралната студия с ръководител Майя Стоянова и всички нейни формации. Ежегодно читалище Искра се стреми да разработва нови проекти, като бих искала да ви представя в момента и проекта, по който работиме и който предстои да бъде реализиран до края на месец май. Проектът се казва «Музикални щрихи от Казанлък», финансирани от Национален фонд «Култура» по програма за подкрепа на любителски организации. Предстои през месец май да бъдат реализирани два концерта с участието на смесен хор Петко Стайнов, школа по изкуствата Емануил Манолов, с различните класове по музикални инструменти, пиано, китара, акордеон и, разбира се, вокална студия Искрици. Тези два концерта ще бъдат насочени изцяло към младежката публика и по-скоро към ученическата публика, защото основната цел, както казах, на проекта е да се популяризира творчеството на казанлъжките композитори и то сред ученическата публика. В самите концерти ще могат да се чуят изпълнения на Петко Стайнов, Емануил Манолов, Широв и други казанлъжки композитори. Всички са добре дошли на тези концерти през месец май. Надяваме се да имат добър резултат като посещаемост. За целта сме подготвили съответната рекламна кампания. Какво предстои през следващите месеци за читалище Искра? Както казах, проекта «Музикални щрихи от Казанлък» с два концерта, театрален фестивал, за който вече публиката е информирана, както и редица участия в национални и международни конкурси, две премиери на младежката и на театралната студия, които вероятно ще излязат в края на май, началото на месец юни. Разбира се, участието ни в 120-те празници на Розата в град Казанлък. Читалище Искра се включи в няколко събития, главно с изпълнение на учениците от класа на Елена Юлянова, изпълнение по пиано. Какви са дейностите и съставите в читалище Искра днес? Ще започна с най-голямата дейност. Това е ансамбъл за народни песни и танци, както казах, с народен хор, оркестър, три състава и детска танцова школа. Разбира се, школа по изкуствата Емануил Манолов с класове, три класа по пиано, по акордеон, по китара, по цигулка, по солфеж, по английски език. Следващата ни дейност, любима на голяма част от публиката в Казанлък, това е вокална студия Искрица с над 45 участника в три възрастови групи. Смесен хор Петко Стайнов, вокална група Севтополис. Споменах театралната студия с няколко театрални формации, с детския театрален състав, с младежката театрална школа, с формация Буфо и с студио Пантомима. Разбира се, клуба по художествено слово, всички с ръководители Майя Стоянова, школата по спортни танци, клуба по зумба. С
студио за съвременни модерни танци и много други. Като всяка година читалище Искра се стреми да се съобразява и с желанията на нашите съграждани. Опитваме се да се допитваме до тях, за да можем да откриваме и нови формации, такива каквито са необходими на децата и на гражданите на Кърджали. Че царица Роза, Мирослава Желева и нейната свита се завръщат. Здравейте! Казвам се Веска Кирилова и съм заместник-председател на Народно читалище Искра 1860, град Казанлък. Най-красивия град на България, градът на розите, градът център на Розовата долина. Като заместник-председател на Народно читалище Искра 1860, ми е приятно да ви запозная малко с неговата история. Читалището е основано през далечната 1860 година от едни 27 млади ентусиасти, ученици в тогавашното педагогическо училище. То преминава и се обединява с читалище Просвещение, докато накрая, вече с ученолюбива дружинка Искра, образува читалище Искра. И читалище Искра е пълноприемник на ученолюбива дружинка Искра. Затова ние наскоро чествахме 165 годишнината на читалището. Предстои ни 170 години. Любителите на читалището и тези, които са били в него, преподаватели, просветници и всякакви други, са поднасяли този материал на населението. Организирали се много сказки, които са били посрещани с огромен интерес. Но не с по-малък интерес са се посрещали театралните постановки на Народно читалище Искра, тогава, чието първо представление датира от 1869 година с изнасянето на театъра «Зла жена». Това е първото театрално представление в Казанлък. Така че имаме с какво да се гордеем. Като оставим театралното изкуство малко на страна, Казанлък е и люлка на музикалната култура на България. Защото не бива да забравяме, че един от най-добрите композитори в България, родител на най-красивата музика, това е Петко Стайнов, който е тук роден, тук е учил и творчеството му е свързано с нас. Тук той е написал и своята тракийска суета. Но преди него е бил другия учител, Емануил Манолов, който е създал музикалното творчество в града, който е започнал да обучава деца и ученици, който е написал първата българска опера «Сиромахкиня» и с това е станал основоположник на първата професионална оперна музика в България. Между другото, хор Петко Стайнов и днес с диригент Младен Станев е на едно от челните места на всички конкурси, на които се явява. Винаги сме с първо място. Прекрасен спят хор Петко Стайнов. Освен това, тук са се родили и сътворили хора като Стефан Гецов, като Видин Даскалов, като Любомирка Бакчиев, казанлъчени помнат и тачат историята си. Затова и има толкова интерес, разбира се, както навсякъде, на приливи и на отливи, но има интерес към театралното изкуство. Доста от нашите деца, които са минали през театралната школа, вече завършиха своето образование в висшите учебни заведения. Някои от тях са актьори в театър Любомирка Бакчиев, други са актьори на други места, трети са по чужбините, които следваха режисура, които следваха сценография. И ние много се радваме, че едно такова казанлъшко потекло върви и прославя България и най-вече град Казанлък навсякъде. Защото питат ли те кой ти е родния град, винаги ще кажеш Казанлък. Атрактивни, развитнати, артистични и сръхотните. Предстои да посрещнем и втория блок, знамената на спортната слава. Една от най-големите ни емблеми
е ансамбъл за народни песни и танци Искра при град Казанлък. Този ансамбъл е с над 120 човека участници. Към него има изградени две школи. Всичко това обединено под ръководството на господин Цветан Цочев, главен хореограф и диригента на хора Соня Владева. Изключителни успехи на този състав. Не е било да е отишъл някъде и да не е завладял публиката. Разкошни деца, изпълнени с любовта към българския танц, към настроението, което трябва да зададат, към всичко това, което ги е учил техния учител. Затова на всеки концерт те се раздават до край. 1938 година в Казанлък е създаден и музикалният театър. С голяма обич той е приветстван тук, защото всички деца, които са учили в школата по изкуствата и са изучавали различни инструменти, са се включвали по-късно да бъдат в оркестъра към оперетата. И така е продължило до 80-те години. Музикалният театър е едно от любимите изкуства на казанлъчани. И сега, когато в града ни гостува оперетен театър, те винаги изкупуват билетите, защото ови за едно читалище е непосилна вече издръжката на музикален театър. А какво да говорим за театралните състави? Тук куклен театър, художествено слово, младежки театър, камерен театър, театър драматичен за възрастни, 1000 формации театрални, всичко играеше, беше пълно. За сега, в момента, тук има младежка театрална студия и детска театрална школа. И двата ни състава са изключително добри. Техен ръководител е Майя Стоянова. Тези два състава в разстояние на почти 10 години от всички международни и национални фестивали се завръщат с награди, първи, втори и грамоти, и както е прието и с индивидуални в артистичните среди. Затова ние сме много щастливи, че този театър е при нас. И ето тази година по инициатива на младежите от Младежката театрална студия ние организираме първи национален фестивал на театралното изкуство за деца и юноши «Театрални искри», който ще се проведе от 21 до 24 април тази година. Вече всичко е пълно, имаме 17 участника и сме ужасно щастливи, че ще бъдем домакини на една такава среща, която ще събере толкова много любители на театралното изкуство. Школа по изкуствата Емануил Манолов съществува от 60 години като такава. Тя обединява всички инструменти, които съществуват в класиката и се радва на особено много пианисти. Пианисти, защото преподавател Елена Юлианова е уникална преподавателка, чиято работа е отразена с многобройните грамоти, които тя получава за принос в музикалното възпитание на децата и в музикалното изкуство. Нейните ученици са неотменно първи, втори и гран приносители на близките 10 години от фестивали, международни конкурси, онлайн конкурси. И даже нейният възпитаник преди няколко години изправи на крака Карнеги Хол със своите изпълнения на пиано. Това е нашия прекрасен Виктор Владков. Особено горди сме в това, че всички почти културни институти в нашия град водят началото си от читалище Искра. Така, например, както Чудомир е създал музея към читалище Искра. Впоследствие той разширен от Байметкото Пузов и преместен и сега се казва музей Искра, исторически музей Искра и един от най-красивите музеи в страната. Така е създаден и вестник Искра, пак в читалище Искра, който в момента е общински вестник Искра.
Затова ние сме много горди с постижението на нашите предци. Освен това забравих да ви кажа, че над 98 читалища в България носят името Искра, тъй като техните основатели са били ученици тук в Казанлък, в педагогическото училище и са били членове на нашата Искра. И затова в България има много читалища Искра. А не отдавна, случайно в един репортаж на БНТ, видях, че и в Охрид има читалище Искра. Така че да живеят читалищата Искра. Друго нещо, което мога да ви кажа, е, че ние се гордеем с нашия Чудомир и винаги сме били съпричастни към Чудомирови празници. Много често сме се включвали в тях. В годините назад сме ги превръщали в едни шествия безкрайни с барабаниста, с чудомировите герои, обикаляме, събираме публика, връщаме хората да се сещат за него в ония времена, за които хем е смешно, хем ни е мъчно, хем се смеем, хем проливаме по някоя сълза. Друга особена забележителност в нашия град, разбира се, това е празникът на розата. Това е най-големия празник в Розовата долина и най-много привлича туристи в нашия град. Читалище Искра винаги се включва в празника на розата. Ансамбъл Искра многократно е правил розобер и розоварене. И всички читалищни състави се включват в шествието. Шествието е кулминацията на празникът на розата. Пълноцветно, прекрасно, красно, дълго шествие, изпълнено с радост и веселие и най-вече с аромат на рози. Нека всички да заповядат по време на празника на розата, да видят колко е хубаво в Розовата долина и в Казанлък. Следващите празници, които не са за подминаване, това са празниците на тракийските царе. Защото много тракийски царе имаме тук, много гробници имаме тук и затова в края на август, началото на септември, винаги община Казанлък организира тракийските празници и в тях може всеки да намери една изключително богата културна програма. Близо 20 години председател на читалище Искра беше господин Васил Самарски, който, за съжаление, вече не е между нас. Благодарение на него нашата дейност разцъфтя до небивали висоти. Отвориха се пътища, съставите ни започнаха да пътуват. И така, през 1996 година на фестивала в Бургас Театър Искра тогава завоюва правото си да участва в международния театрален фестивал за аматьори в град Ливърпул, Канада, където ние се явихме, изправихме на крака залата и в продължение на 10 минути получавахме аплодисменти. Получихме званието най-добър спектакъл. Това беше изключително признание за нашия труд, за нашия талант. Впоследствие в читалище Искра се създава и театър Любомир Кабакчиев със седалище читалище Искра. Театър Любомир Кабакчиев просъществува тук до 2012 година, когато общината реши да го премести. Затова театър Любомир Кабакчиев вече не е тук. Но иначе театър Любомир Кабакчиев 12 години беше неразривна част от живота на читалище Искра. Особено ми е приятно да пожелая на зрителите на телевизия България 24 да бъдат здрави, усмихнати, щастливи и да не забравят, че читалищата са първата люлка на културата
във всеки град, във всяко село, във всяка паланка в България. Бъдете здрави! Уважаеми дами и господа, да посрещнем царица Роза, Белослава Желева и нейните посланнички Тереза Палова и Габриела Петкова. Това, което искам да пожелая на зрителите на телевизия България 24 е първо да бъдат здрави, второ да милеят и да обичат родината и да работят за нейното благо. Само тогава ще имаме бъдеще като нация и като общество. Благодаря ви за тази огромна чест, тази вечер. Да ме поканите и да бъда с вас на най-красивия български празник. Празник на аромата, на уханието, на таланта, на изкуството. Празник на красивите български момичета. Европейска райска долина. Така наричат Казанлъшката долина. Магическо място, в което се събират не само цветята, събира се историята и философията на един народ. Искам да се обърна към вас, жителите на Казанлък, и да ви благодаря за това, че поколения наред, цели 119 години съхранявате тази чудесна българска традиция. Здравейте! Радвам се, че аз, царица Роза, 2022 година съм избраната да бъда посланник на нашия град, на маслодайната роза по света. Нека всеки, който посети нашия град, столицата на Розовата долина, винаги да пази в себе си уханието на, на маслодайната роза. Здравейте, казвам се Добрина Матова и съм директор на Литературно-художествен музей Чудомир. Музея ни се намира в град Казанлък, а нашия патрон Димитър Чурбаджийски Чудомир отдавна е станал една от емблемите както на Казанлък, така и на страната ни. Взето е решение за създаване на такъв музей веднага след смъртта на Чудомир. 1967 година, на 26 декември. 68 година вече е започната работа по създаването на музея. Но работата е продължила дълго време. Основните строителни работи са завършени за 3 години, но довършителните работи са се проточвали до 1979 година, т.е. годината, в която официално на 19 април е открит Литературно-художествен музей Чудомир. Музея ни е съставен от старата къща, в която е живяло семейство Чурбаджийски. Къщата е построена 1921 година. Всъщност 21-ва става с Мара Нонова Чурбаджийска семейство, а 24-та е построена къщата за младото семейство. Тази скромна на вид, но и така добре изискано и модерно за времето си обзаведена къща е била техен дом през целия им съзнателен живот,
всъщност до смъртта и на двамата творци. След това към тази къща се пристрояват новите изложбени зали. Музеят се състои от 3 експозиционни зали и 1 конферентна зала. Първа и втора зала представя жизнения и творчески път на Чудомир. Трета зала представя неговото художествено наследство. А четвърта конферентна зала обикновено така съставяме, изготвяме временни изложби. И това е залата, в която по-сериозно, по-пълно излагаме творби на Мара Чурбаджийска. Както аз я наричам, това е дамската зала на музея. В момента в тази зала е поместена от тези чудомирови празници до следващите ще е поместена една изложба «Приятелите». Това са творби от приятели, подарени на музей Чудомир и на самия Чудомир. Творческите личности понякога са разменяли свои творби трудно, но са разменяли. Те са били като тяхни деца. И това, че имаме много интересни творби от Константин Щъркелов, от Петър Морозов, от Александър Добринов, които са подарени на Чудомир и за първи път се изваждат от фонда ни и нашите посетители могат да ги видят. Сега е нещо наистина много интересно. В трета зала пък е устроена пак от тези чудомирови празници от 25 март една друга изложба «Посоки», която се нарича «Посоки». В нея посетителите ни могат да видят един различен, по-академичен, по-ранен Чудомир. Творбите, които са изложени там, са от 1916 до 1930 година. Повечето от тях са масла, има, разбира се, и някои акварели. Някои интересни негови забежки към стилове като арт-ново, т.е. сецесион. Много академични творби, портрети с маслени бои. Изобщо неща, които не са типични за Чудомир, такъв какъвто го познава посетителя ни. Затова, разбира се, ще се радваме да бъдем посетени от множество, голяма публика, която ще открие за себе си Чудомир с тази наша нова изложба. В музея се провеждат ежегодно множество културни събития. Над 100 са събитията, които всяка година се случват тук в музея. Премиери на книги, литературни премиери, концерти, изложби, временни изложби подреждаме, много конкурси, детски. Освен това, тук намират стряха за изява и млади творци, както на Казанлък, така и на страната. Това е нещо, на което много държим и отвореността ни към младата публика, мисля, че ни прави различни като музей. Имаме традиционни събития. Едно от тях е във връзка с есенните дни на на европейските изкуства, европейското наследство. Вече четвърта година провеждаме събитието «Изкуството като хоби на вдъхновение», на което си дават среща творци, които изработват неща с ръцете си. Творците са както от нашия регион, така и от цялата страна. Даваме сцена по това време също и на самодейни ансамбли и самодейни формации, които представят своето
изпълнителско и песенно изкуство. Разбира се, традиционни за музея са и организираните всяка година в този формат вече за 29-ти път чудомирови празници. Тази година имахме едни много силни, много зареждащи чудомирови празници. 33 събития се случиха в града ни в дните от рождението на Димитър Чурбаджийски Чудомир, 25 март, до 1 април, деня на шегата. 33 събития за 8 дни са наистина сериозна бройка. Освен това имахме и две изнесени събития в други градове. Изложба на чудомирови творби гостува в Асеновград, а в Павел Баня изнесохме една литературна премиера на Ева Иванова или с артистичен псевдоним Амитола. Авторката е насочена пак към младата публика, публиката на учащите се от горните класове, и книгите ѝ са насочени за това как бихме могли да намерим, намерим работа от дома, работа за копирайтери. Книгата се казва «Гледай си работата». Освен това, тя е автор и на множество пиеси, които също представи пред тази млада публика. Шест театрални спектакъла си оспорваха приза, който тази година връчихме за 20-ти път, комедийния хит на сезона. Това бяха спектаклите на театрална къща Мида София, Пестети ни времето. Българската литература накратко беше разказана от театрална къща. Един мъж не стига беше театралната постановка, която отпадна в последния момент поради заболяване на актрисата и ни гостува моноспектакъл на Кръстила Фазанов. Второто заглавие по Чудомир също е на драматичен театър Константин Кисимов Велико Търново. Те ни представиха Не сме от тях. Разбира се, празниците открихме с театрален спектакъл «Пестети ни времето», също по Чудомир. На шесто място имахме удоволствие да се насладим и на театралния спектакъл на Казанлъжкия театър Любомир Кабакчев «Марко Тотев в живи картини». Два сериозни музикални проекта, концерта също така бяха част от празниците. Това беше концерта на Деси Добрева. Деси Добрева прояви много емоция, завладя както младата, така и по-възрастната публика, присъстваща в залата. С голямо удоволствие и слушахме. И закрихме празниците с концерт на музикално дуо също дуети от опери и оперетни постановки. Освен това имахме пет художествени изложби, откриха врати по време на празниците. Откри се постоянната изложба на академик Дечко Узунов в неговата родна къща по това време. Много интересно, с много специално участие е и изложбата на карикатури. Това е от Международния карикатурен конкурс на Страдин Ходжа. Удоволствие беше за казанлъжката публика да се наслади на 42-те златни първи награди през времето на съществуване на конкурса. Те
тези първи награди гостуваха в Казанлък и все още са изложени в зала Иван Милев в инфоцентър Казанлък. Нашите посетители и гости на града и граждани все още могат да се насладят на тази изложба. Бяхме почетени от специалното участие на господин Метин Пекер, председателя на Асоциацията на турските карикатуристи. Имахме участие и тук Казанлък среща си направиха както турски, така и български карикатуристи. Председателя на секция карикатура към Съюза на българските художници също беше гост на тази изложба, господин Валерий Ангелов. И така имахме присъствие и на други, разбира се, български карикатуристи. Отново децата бяха тези, които получават множество възможности за развлечения и изяви в организираните литературни, изобразителни, изпълнителски конкурси, творчески работилници, художествени инсталации. Нашето училище по карикатура се провежда с подрастващи също за шести път. И младите и по-зрелите ни любители на карикатурата ще имат възможност, имаха възможност да се учат на това невероятно изкуство. Темата на тази годишното издание беше Настрадин Ходжа и Хитър Петър. Научна конференция Чудомир познатия непознат също беше нещо, което беше много интересно в формата на празниците. И тя се проведе за осми път. Радваше се на интерес от научната общност. 12 бяха заявките за участие с доклади в тази конференция. Имахме така и още няколко интересни събития. 100 години от списание Кула също се проведе. Кула като прозорец във времето. 18-тия национален поетичен конкурс Магията Любов също участниците получиха своите награди на 1 април. Димитър Чурбаджийски Чудомир е една личност, както казах, която отдавна е станала емблема на нашия град. Роден на 25 март 1890 година в село, казанлъшкото село Тория. След това учил в Казанлък, в Стара Загора, в Държавното рисувално училище, завършил средно образование. Завършил академията също така в София. Публикува творби в Балканска трибуна, в други хумористични издания, като Барабан, Шантеклер, Остен, Българан, Монокъл, Маскарад, още като студент. По този начин той си помага да се издържа. Заедно с Сава Жлъчкин редактира вестник Жило, хумористичния вестник Жило. Участва в Междусъюзническата и Първата световна война. Въпреки своята омраза към войните, той прекарва на фронта 7 години. Дипломира се с отличен успех след това, след като преминават войните във Висшето рисувално училище. И след това поради влошено здравословно състояние и поради това, че тук в Казанлък се чувства най-добре, се прибира, въпреки предложенията, които има за работа в София, се прибира в своя роден град. 1921 с Мара Нонова стават семейство и тя става вече чурбаджийска. Двамата започват тук като учители в Казанлък.
преподават в педагогическото училище. 1929-1930 година са командировани в Париж, където престояват известно време и учат преподаването на изобразително изкуство в парижките училища. Редактира, разбира се, 15 години на обществени начала заедно с Гено Дочев казанлъшкия вестник Искра и от 1930 до пенсионирането си 1958 година той е уредник и в последствие е директор на исторически музей Искра в Казанлък. Следват, разбира се, и много командировки в чужбина. В Турция ходи, посещава Русия, Съветски съюз, по-скоро тогава. Посещава Чехия, Унгария, Румъния. През 1966 година е избран за народен представител в Павелбанския избирателен район. Със своята последна изложба, с откупките от нея, откупки, които той е настоявал да направи община Казанлък, с 20 000 лева учредява един от първите модерни сега вече фондове за култура в България. На 26 декември 1967 година се прощава с живота в правителствена болница град София. През 1992 година от Общински съвет Казанлък е учредена фундация, носеща неговото име, едноименна фундация. Има 4 самостоятелни изложби и, разбира се, множество издания от 1935 година до днешни дни на неговите прекрасни разкази, фейлетони. През целия си живот той живее и тук в нашата къща, която се намира в близост до музея. Целият му съзнателен творчески път също минава от Казанлък. Но колоритните образи народното му село Турия, разбира се, присъстват в неговото творчество. Както художествено, така и литературно творчество. Невероятните герои, които той описва както с перо, така и с художническа четка, са тези, които са както казанлъчени образи от малкия град, така и образи от неговото родно село Твория. Тук, при своите нашенци, той се чувства най-добре, най-спокоен. Тези свой герой той описва и най-пълнокръвно и литературно, и художествено. Разбира се, мое мнение е, че музейното изживяване в един музей трябва да започне от външната врата. Затова старанието на екипа ни е да поддържаме едно приветливо, красиво дворно пространство. Това дворно пространство, освен за естетическа наслада на нашите посетители, може използваме през топлата част на годината и за провеждане на редица събития на открито. Концерти, изложби, премиери на книги. През лятото това е най-пълноценно използваното място, нашето прекрасно дворно пространство. Пожелавам на зрителите на телевизия България 24 преди всичко да бъдат здрави. Вече сме в началото на пролетта. Това е сезона, в който посещенията при нас ще оставят най-трайни спомени, така че бъдете добре дошли в Литературно-художествен музей Чудомир. Thank you.
Това беше всичко, което нашият екип засне през изминалата седмица. А сега останете с програмата на телевизия България 24.